Добър ден. Моя съквартирант ще започне началото. Ко? Както виждате, той е много образован човек. Ей, аз не разбрах за какво ме говориш. Ами да си разбра. Това доказва, че си необразован. Да. Моля, Тани, това добротително да се случва. Аз знам, защото дори не изпитвам. Не, вие сте страхотни хорица, които гледат този клип. Не. Гледате само вие от неговия клас. Не, вярно. Даже и те не ме знаят. Никой не ти гледа клиповете. Не. Аз съм тъжен. Ай да, бе, ти не правиш никакви клипове. Правя. После ще докажа, че правя. Така. Долу, защото тук няма интернет. Защото те прави мамо. Ами да. Така, да. Виж малко обичаш. Защото... Курза без... Да, ни казвай своята обич към БФС през хората. Без курза без... Да. Разбрах. По-форган за БФС. По-форган за БФС. Курза без... Мокни бе! Мокни бе, ще на книга бе. Курза без... Абе, мокни бе! Стотинки две. Абе, не разбираш ли, че ще изгоня пред стаята да чакаш, докато не се свърша клипа? Ей! Абе! Оф, този клип усещам как ще бъде прекратен на третата минута. What the fuck? Оф, че дам аз! Я ми напиши с... Не! Пиши с мачка. Не, може, не. Да, посмей да кажеш нещо и да видиш какво ще стане. Буквално! Ама той е наркоман. Ти си долен идиот. Не му обръщайте внимание просто. Той много обича да псува така лекомазно и много обича да псува, много обича да показва полови органи с ръце, много обича да говори за странни неща и той така си свикнал по принцип. Надъни ми таблета и корема едновременно. Най-накрая ще го напсувам аз. Майка ти! Пак. Да. Иска да кажа по-тежко. Да. Най-накрая съм го Майка ти! Не бе! Млъкни. Ако не млъкнеш, ще кажа всичките тъпоти преди тук. Ако не млъкнеш, ще кажа какво казваш, докато снимам клипове и докато сме в стая. Щото е толкова размило. Ивани! Ивани, май. Не бе, ти нормален ли си да го кажеш в клип? После като го кача в YouTube се съжаляваш. Обич, наистина ли ти качваш в YouTube? Не. Сега снимаш ли? Еми да. Не! Ама то никой няма да го види. И кой ти каза, ще го кача на обществено. Ти мислиш, че съм майтап или? Защо си толкова лош? Аз те предупреждавам, че снимам клип. Ти поджаш, полови органи за всички, полов орган за БФС. Мице! Полов орган за БФС. Майка ти! Его и пак! Майка ти! Работа! Абе, момче, ще изгоня пред стаята да те изяде някой прилеп. Бати прилеп това. Не, прилепа беше истински да те яб.
Беше истински. Но те я прилепят въображението си и го са... Да те ядат, ти си просто. Да те ядат, ти си смотан. Да те ядат, ти си просто. Да те ядат, ти си глупа. Благодаря, това беше като комплимент за мен. Да, знам. Това беше комплимент. Толкова. Май. Между другото, сега е 6:02 сутринта и това го прави единствено заради вас. Леко ми трябва. А? Нищо ти не трябва, знаеш. Какво не трябва? Си жив? Махни, ще те изкормя. Да, ти да ме изкормиш. Да изкормиш патица по мен. След тая, що мога да го направя, значи ще си патиш. Искате да гледаме разруха. Да, после да не можеш да спиш. Разруха 4 е как разрушавам някакъв смотно. Аз казах 4, за да добавя ефект. Някакво такова да гласи. Разруха на разруха 4. Аз го помислих за филм. Бати, няма такъв филм. Тук има. Няма да го гледам. Има ли такъв филм или няма такъв филм? Има. Аз имам точно 0 чертички. 0 черти. О, мага. Мълчачо, искаш да видиш разрух, как разбива някакъв на 100%. Всяка тухла, всяка дъска. Бати Боби, що ли ми е такова? Изхабих си 16 000. Ти като имаш 300, ти като имаш 300, какво ще пречи? Бати, знаеш това колко малко е? За мен това знаеш колко е? Знам, това казвам. За мен е малко. 500 000, половин милион, това за мен е малко. What the fuck, бати, тук помня магиосни. Как ми ги убиха. Като някакви селяни. Ти само той че в устата. Селяни имаме. Селяни имаме. Не знаеш какво значи мангал? Не, знам, разбира се. О, Сигурно. не, Еми, какво? долно пробно лайно. Маговете играят срещу маговете. Леле, моите магове убиха мага. Моите са на дети, не си втори. Тук и моите са много, много повече. Бати, маговете много ми харесват вече. Разруха! Видях някъде свет на зелено, не ми се кри. Какво зелено? Не.
Ето го ще Но вие не сте част от индустриалната зона. Част от индустриалната зона. What the fuck? Богати. Първо път сте част от индустриалната. И той е бати слаби. Още една ще сложим, защото сме пичове. Ами още една ще сложим, защото сме още по-големи пичове. Така. Абе ще ви направя път. Не ми ви сега за път. Мобата в атака. Пирон! Какво? Нищо так ме интересува. Какъв пирон? Това е бати на ресурсите. Има всичките да ги ограби. Защото ми пука за този долно пробен. Смешни. Ти си шенкери, както там беше. Още ми тя. Пеншил ли беше? Шандер ли беше? Тъпно образован помощник на още работник. Без съм това си ти. Ама как беше съкратено? Няма да ти кажа. Си влиза. Абе, нещо се шубеш. Не. Шлимпил. Това беше малко близо. Шпенкел. Не. Шандър. Чекандър. Не, чекандър. Панша. Бати мой. Шадър. Не е банан. Шамница. Не е банан. Шангусан. Не е банан. Не, чакай, като съм близо казах. Шимпил. Не. Шандел. Майка ти е шандел. Абе, не. Добре, че сме включили звука на телевизора. Защо? Защото пеят някои народни певици сега. Не. Бати, аз сега за пръв път трудвам. Как се играе? Таблета ми е гръмна. Толкова си добър, че таблетът е гръмна. Бе, айди бе! Ево, че правя. Майка ти. И добре, хора. Коментирайте, оценявайте, разпространявайте, харесайте клипа и до скоро. Довиждам.